Новините от Русе. Днес църквата отбелязва деня на император Константин и майка му Елена. По времето на Константин християнството става официална религия. На 21 май празнуват всички с имената Константин, Костадин, Костадина, Динко, Елена, Еленко, Елен, Ели, Елица и други. Във връзка с реализирането на проект Интегрирана система за градски транспорт на Русе и изпълнение на дейностите по компонент 6 за разработване на план за велосипедна мрежа, днес пред сградата на Регионалния исторически музей на площад Батенберг е изложена специализирана лабораторна техника за измерване на пътища и улици. Системата представлява бус, снабден с дигитална камера с висока резолюция, GPS система за точно позициониране и лазерен скенер и извършва едновременно комплексни измервания в няколко различни направления. С нея ще бъдат получени съществуващите габарити по цялата дължина на улиците и тротуарите, по които се предвижда изпълнението на велоалеите. 22-а конференция по история и цивилизация на тема «Героизмът и признателността на русенци», организирана от училище Христо Ботев, се проведе в Регионалния исторически музей. Тя бе посветена на 130-та годишнина от създаването на 5-ти пехотен Дунавски полк и 100 годишнината от началото на Първата световна война. Учениците от 3-ти Г клас на СОУ за европейски езици София Петрова, Огнян Игнатов, Мила Бакалова, Йоана Георгиева, Деница Великова, Кристина Тодорова и Рая Петкова участваха в конкурс за малки рецитатори «Гласовете на поетите». Нашите франкофони получиха грамоти и предметни награди от аташето по културното сътрудничество към Френския културен институт Жан-Мишел Берт. Грамоти и награди по случай 24 май и високи постижения в учебната дейност ще получат 34 чуждестранни студенти на Русенския университет. Те ще бъдат наградени от ректора професор Христо Белоев на 22 май от 15 часа в кетеринг залата на Канев център. 16 от тях имат отличен успех, за което ще получат и материални награди. На церемония в резиденция Лозенец, математическата гимназия Баба Тонка Русе бе удостоена с почетно отличие Свети Кирил и Методий за съхранената 150 години духовност. Там министърът на образованието, професор доктор Анелия Клисарова, награди и 6 изявени русенски учители с отличието Неофит Рилски. На съвместен лагер с румънски национален отбор отпътува днес българските националки по бокс. Под ръководството на треньорите Павел Сяров и Веселин Тодоров, след спарингите в Букурещ ще бъде определен окончателният състав за Европейското първенство, което започва на 1 юни в румънската столица. Днес температурата ще достигне 27 градуса, утре минималната ще бъде 13, а максималната 28. Радио Русе.